Втория поет, който избрах за тази вечер, аз ги избирам, тези поети. Те ми говорят. Съвсем случайно се запознахме, това е Николай Владимиров. И той дойде в един студен салон миналата година на една прожекция на един странен филм. И само просто ние се сканирахме. Микрофона. Чувате ме, според мен, чувате ме. Последните ме чувате. Имам си изнесен глас с ларингит и фарингит на всичкото отгоре. Сканирахме се. И двамата с огромни очи. Той ми каза нещо, след което станахме приятели във Фейсбук. Фейсбук е голяма платформа. Там много поезия и много омраза. И много войни. Дай Боже, само на поезия да продължим, тя ще оправи този свят. И почнах да му чета стиховете. И почнах да му чета разказите. И Бога ми... И той почна да ме вдъхновява. Най-накрая си пожелах да чета негови разкази. Говорихме си дали могат да станат на филм. Вероятно, а може би не. А може би нямат нужда. Те самите са филм, самите са сънища. Много обичам поезията му, много обичам кратката му поезия. Обаче сега, за тази вечер, съм заобичала отведнъж и една негова по-дълга поезия. И тя е много моя. Все едно съм аз. Все по-трудно преживявам зимата в себе си. И не е до сезона, идва поредното лято. Слагам си тялото върху познатата пейка, на познатото място и търся пак да усетя какво ме е хващало преди, но това не е моето време. И не са моите хора. И не е моята музика, и не е моето лято. Чувствам се като изтрит актьор от филм с много ефекти. Като непоказвана песен със старото звучене. Депеш. Някой все е знаел, че ме има, но на кой му пука? Все по-трудно преживявам зимата. На раните, които ме отместват, а просто исках да намеря цвете в този стоп кадър на планиран свят. Просто искам да намеря цвете, което да остане ненастъпено. Страхотна жена, Галина Бъчварова.